Днес ученици ще разширим нашите знания за природата. В първи клас изучихме условията за развитие на растенията, както и условията на живот на диви и домашни животни. Погледнете към интерактивната дъска. Какво има изобразено на нея? Точно така, дървета, хора, животни, слънце, планини, почва. Всички тези изображения са част от природата. Тя бива жива и нежива природа. Чуйте стихотворението. Сега съм у дома, наоколо планини и върхове търчат, гори високи диви шумолят, потоците кристални и пенливи бучат животинки на всички страни. Природата отвредкат майка нежна съща, напява ми песни, любовно ме прегръща. При Рилския манастир от Иван Вазов. Хайде ученика от първа маса да прочете отново стихотворението за своите съученици. Браво! Темата на днешния урок е природа, връзки в природата. Всички запишете заглавието в работните си тетрадки. Природа – връзки в природата. Отворете учебника на страница 22. Природата е всичко, което ни заобикаля и не е създадено от човека. Погледнете от лявата част на илюстрацията. Какво има изобразено там? Растенията, животните и хората са част от живата природа. В дясната част са изобразени слънцето и облаците, въздухът и водата, планините и почвата, които са част от неживата природа. Запишете първа точка от плана на урока – жива природа. Погледнете отново към интерактивната дъска. Какво има изобразено? Растения. Растенията са част от живата природа. Всички растения, дървета, храсти, тревички, всички те са част от живата природа. Запишете първо тире от плана на урока – растения. Какво друго виждаме изобразено на интерактивната дъска? Да, това са хора. Малки, големи и още по-големи хора. Те също са част от живата природа. Запишете следващо тире – хора. Какво друго виждаме изобразено на дъската? Животни, кучета, котки, лъвове, всички животни са част от живата природа. Запишете трето тире – животните. Запознахме се с обекти от живата природа. Както вече ви казах, природата бива жива и нежива природа. Сега ще се запознаем и с обекти от неживата природа. Погледнете отново към дъската. Слънцето и облаците са обекти на неживата природа. Запишете първо тире – слънце и облаци. Какво друго има изобразено на дъската? Въздух и вода. Запишете следващо тире – въздух и вода. И на последните две изображения какво виждаме? Планините и почвата. Точно така. Запишете последно трето тире – планините и почвата. За да има живот за хората, за животните и растенията са нужни светлина, топлина, въздух и почва. Именно светлината, топлината и въздухът са елементи на неживата природа. Погледнете към дъската. На първата картинка какво има изобразено? Дърво, точно така. Дърво, клонче. Може ли това дърво да живее без въздух, светлина и вода? Разбира се, че няма как да живее. То не може да оцелее нито без вода, нито без въздух, нито без светлина. Ако вие във вашия дом имате едно цветенце и го сложите в най-тъмния и студен ъгъл на вашата къща и не го поливате, какво ще се случи с него? Разбира се, че ще загине. Дървото е част от живата природа. Не може да оцелее без вода, светлина и въздух. Погледнете към втората картинка. Какво има изобразено там? Да, това е сърничка. Тя може ли да живее без вода, светлина, храна? Разбира се, че не може. Ето още един пример как живата природа не може без живата природа. И на последната картинка виждаме изобразено един човек. Същото е и при хората. Те не могат да живеят без храна, вода и светлина. Запишете трета точка от плана на урока – непрекъсната връзка между живата и неживата природа.
Погледнете към упражнение 1 на страница 23 от учебника. Кои обекти на живата природа виждате? Да, растенията, хората, животните са част от живата природа. Езерото, почвата, камъчетата са част от неживата природа. Могат ли рибките да живеят без вода? Хората помагат ли на почвата, като се грижат за нея? Растенията могат ли без слънце и вода? Сега преминаваме към упражнение номер 2. Разгледайте отново картинките. Във всяка илюстрация е показана пряката връзка между живата и неживата природа. Неживата природа, слънцето, водата, въздухът и почвата дават всичко необходимо, за да живеят растенията, животните и хората. Какво дава живата природа? Растенията правят въздуха чист, животните разнасят семенца и опрашват цветята, хората се грижат за земята. Отворете учебната тетрадка на страница 14 и работете самостоятелно по първата задача. Каква дума има изписана? Природа, точно така. Приятна работа, ученици! Сега ще проверим отговорите на въпросите. Първи въпрос. Тук се крият корените на растенията. Какъв е отговора? Правилно, почва. Втори въпрос. Дървото е растение, правилен отговор. Трети въпрос. Кучето е животно, правилен отговор. Продължаваме. Утолява жаждата и е дом за рибките. Отговорът е правилно, вода. Дава на всички светлина и топлина. Да, това е слънцето. Продължаваме с шести въпрос. Част от природата, която ние не виждаме, но без която не можем. Въздух, точно така. И последен седми въпрос. Аз съм част от природата и съм човек. Браво, ученици! Сега ще затвърдим наученото от нас с една игра. Погледнете към дъската. Къде ще поставим правилните думи? Хора, жива природа или не жива природа е? Жива природа, правилно. Магаре, жива природа ли е или не жива? Жива природа, правилно. Камъкът към коя спада? Към неживата природа. Планината, правилно, към неживата природа. Цветето, правилно, към живата природа. Дървото, правилно, към живата природа. Водата, правилно, към живата природа. Слънцето, правилно, към неживата природа. Справихте се чудесно, ученици. В природата има жива и нежива природа. Живата са растенията, животните и хората. А неживата – слънцето, водата, въздухът и камъните. По време на урока бяхте активни. Научихте се да давате примери за жива и нежива природа. Разбрахте връзката между жива и нежива природа. В следващите часове ще продължим да развиваме умението за разпознаване на обекти от живата и неживата природа чрез изработване на проекти. За домашна работа ще имате да направите съвместен проект екип от 4-5 човека, в който проект да бъдат включени елементи от живата и неживата природа, както и задача 2 от учебната тетрадка на страница 14.